Жене, не знам какво да кажа, онемяла съм. Никога не съм предполагала, че ти... Сега до хубави коктейли, спомням си, много си ми така разказвала, опиянявала си ме, но това, което си направила, не знам как да го нарека, сега това картини ли са, медини ли са, нали от меди камъни, не знам ли какво е това? Меди камъни. Как се казва? Не, картини. Картини се върли. Трябва да е, да. Всъщност, това е някакъв вид приложено изкуство, нали? Точно. Така. Знаеш ли кое ме разня мен? Пише Жанас Арт. Да. А моята фирма е Роси Арт. Роси. Събрали сме се две артистки, Роси и Жана. Откъде и кога ти хрумна и започна да се занимаваш с това? Вече седма година. Е, как те стани? Толкова малко? Да. И добре, сънуваш една нощ, събуждаш се и казваш, искам от миди камъчета, какво друго има тук като материали? Не, дървета, водора. Да, си... дървета, водора. Не точно. Изведнъж започнах, аз съм го казвала и друг път в интервюта, от съвсем манички, просто да се занимавам вкъщи, малки чиники, камъчета рисувах. Добре, ма какъв момент беше? Сега, ти също беше в ресторантьорски бизнес, да, две дъщери пораснаха. Пораснаха, напуснах работа, останах вкъщи, защо? А не съм свикнала да съм без работа. Не си ми се оплакала, и защо така, напусна? Ами, писна ти. Така се случи, да. И пияни туристи, проблеми, ти шефката, персонал труден няма. Бизнес. Труден бизнес и все по-труден става. А вие с господин Шарков сте облагодетелствани, защото имате две прекрасни дъщери, които, доколкото разбирам, поемат бизнеса. Вече да. И какво стоиш си вкъщи? Скука? Опитваш се да сготвиш, да изчистиш? Вече внучите? И... Не, нямаш. Нямах. След това. И какво? Те са 3 годишни. Взимаш малко медички? И, малко меди, малко камъни. И в началото съвсем такива елементарни просто. И какво, например? Еми, чинии. Взимах от шкафа чиния. А, или нормална? Върху... Нормална чиния. Или пях върху нея. Като сувенир да ти бъде чинията? Да. Като... Ах, това че... бяха първите неща, да, които започнах. И след това в интернет, като гледах, там видях картини. И се казва, това и аз го мога. Добре, рисували си като мога. Дете. И не, как го може? Не. Как започва? Някога като дете опитвала ли си се нещо да направиш, примерно герданчета, да знам ли, коланчета, обици, какво? Да, главно, всъщност вече като имах дъщери за тях. Какво? Даже дрешки съм шила на ръка. Полички, роклички на ръка. Така, на машина не мога я да шия, но на ръка. Ти сега в какво? Англия, като бяхме там за нова година, туалетите им ги шиях на ръка. Купувах платове. И искаш да кажеш, че в Англия колко време живяхте там? 3 години бяхме. Ти му беше дясната ръка на господин главен готвач на посолството в Англия? Да, калфата по-точно. И какво значи? Ти и му режеше лука? В кухнята, да. Помагах му в кухнята. Добре, била си и тук си помагала в кухнята. Много ли да. Беше хубаво? Да си на дипломати, да сервираш, да готвиш или беше досадно? Кажи си. Много е отговорно да не сбъркаш. Да е, какво сбъркаш? Те какво разбират? Или дали ще харесат или как? Не знам дали разбират, но... Но мърморен! Има протокол, който трябваше да се спазва. Аха. Че вие знаехте ли английски двамата или беше достатъчно той? Не. И набързо се наложи? Там, на место. Така. Децата колко бяха големи? На 3 и на 5. И ти сега, помагайки на него... Помагайки на него, с децата се занимавах. Им шиеше какво? Роклички? За празници, за нова година. Да, нещо по-интересно, нали, нова година. Ей, как в Англия? Не, че нямаше откъде да се купи. Но те бяха манички и си харесат. Нещо искам. Такова от... А ти ме си била пепеляшка тогава. Ходи като калфа на мъжа си, режа му там моркови лук, после отива, шия вкъщи, гледа децата и накрая се прибираш, а ние казваме, Жане, как е в Англия? Видя ли някоя кралска особа? Наживо не. Наживо? Не, не успях. Ама министри разни са били? Е, в посолството, които са идвали, да. Но кралска особа веднъж чаках повече от час пред Кенсингтън да видя Даяна, и какво? Но така и не успях да я видя. Жалко.
Е, после ние да гледаме, толкова много я гледахме. Да, светла е памет на жената, да се върнем. Значи започнала си преди 7 години да изработваш тези красоти. И налепила си чиниките, после реши, че можеш... Че мога и картинки. Абе, какви ти картинки? Това е невероятно произведение на изкуството. Аз наистина започнах от мънички картинки и постепенно по-големи, по-големи. От това, което гледаме. И вече нямам проблем. Кое е най-лесното? Най-лесното? Най-лесното са тези камъчета. А, това е само камъни? Камъни рисувани и се лепят. Да, това е най-лесното. Е, много е красиво. И най-бързо. А тук и пясък си налепила. И пясък, и дравчета, да. Всичко от морето. Добре, но това трябва малко от малко да рисуваш. Като малка рисуваш ли? Там имам бои. Не, не съм рисувала. Там е с бои, а тук в тези картини няма нищо оцветено. Всичко е естествено. Всичко цветове. Натурално? Да. Натурално. И откъде това? Само от нашото Черно море? Не. Откъде и къде? Обясни ми, покажи ми, мадец. Повечето са от нашото море, но тези черничките, това е пясъка на Санторини. Ах, че обичам това бялото, красивото островче Санторини. Влюбена съм в него. Много е красиво. Там са черен плаж, червен плаж, нали, това червеното е червения пясък и бял плаж, на който не успяхме да отидем, защото се ходиш само с лодка. Според мен, сега момента, в който ти се прииска отново да отидете до Санторини, казваш, нямам материал, искам нямам червен. Нямам камъни, аз вече го казах. И какво? Свършиха ми камъните, трябва пак да ходим с Санторини. И той как реагира? Ами как реагира? Той също обича. Да, разбира хитростта, обича да си почиват. Да, обичаме да ходим. Само двамата. Да. Сега ходихме пролета в Турция, оттам сама влизах в морето и вадих морските ралежи. Виждам коне, българки, морета, кръстове. Така разбирам за корабчета, за мидички и море, съвсем нормално, ти си морско чедо. Да. Обаче тези красиви българки, жатварка, как изведнъж ти хрумна? Това е много достойно, нещо в теб да се върне назад във времето, към носи, към фолклор. Ами мисля, че българката е нещо много красиво. Нашите носи са уникални. И даже имам идея, не знам дали ще имам време да осъществя, да направя българки от всички области носиите. Българските носии. Сериозно? Стига да намеря и цветовете, нали, защото... А нали може и да се боядисва с някой? Може, но не искам да боядисвам, искам всичко да е натурално в картините. Ага, и за това, това зеленото, примерно, какво това е? Това са стъкълца, морето, от морето, което изхвърля, да. Значи би могло, да? Да, има. Има сега. Не точно червено, например, няма. Това ако са пак бутилки? Това е купено. Червеното. Е, може пак и да е камъчета. Купено, какво, нали, камъчета? Да, добре. Не съм ги намирала аз. Е, за сега говорим тук да възстановиш. Това си е като богатство на историята на фолклора. Между другото, имам приятел, който шие такива носи. Да. И с абсолютно цяла България, всички райони е на ти. Той като изследовател в Пловдив, стар майстор, един Стоян, въпреки че е млад. Да. Той е сигурно 40 годишен, но само с това се занимава. Мога да ви свържа. Да. И да ти даде фотографии, да видиш автентично как са изглеждали. Ей, аз да свърша нещо. Да. Да. А кое е по-лесно? Да изработваш корабчетата или... Това ми се струва много трудно. И корабчетата са по-лесни. Тук имаме образи, където е трудно да се... А кръстовите? Изрази, кръстовите са лесни. Там няма нещо. А тези нещо. Кръстове, освещаваш ли си ги? Е, не. Ако който си ги купи, нали? Ако иска, се ги освещава, да. Там използвам минерали, където, нали, казват, че всеки минерал носи някаква енергия. Аха! По принцип камъните носят някакви... Добре, тези риби, летящи тук, какви са? Тези летящи риби са на мъжа ми, той си ги хваща, той си ги препарира. Искаш да кажеш, че не ме лъжа, що той е рибар? Не, не, те рибарите много лъжат. Готвач, рибар, ловец. Гледай рибата как... Да. А тази мидичка, покажи там, какво е? Тази огромната мида. Да. От кое море е това? От Егейско, мисля. Да. От Гърция. Е, да, от Гърция. Имам такава
Те са уникални миди. Огромни миди са. А, че е красиво това! Да, оттам ми донеси няколко. Нищо не ги прави, не ги продави много сховени. Не, те ми я щупиха внуците. А според тебе носят ли някаква енергия тези миди, като камъните? Не знам, спомен. Нямам идея за морето. Да, като спомен, да, но за енергия. А може ли да носят? Ти си морско чето, щом ти не знаеш. За камъните знам, че носят някаква положителна енергия. Говорим за хубави енергии. А рибите кой ги препарира? Аз пак се върнах на рибите. Господин Шарков. Той си ги прибира, да. И при него това е като хоби. Обаче се получават сполучливо. А как ги закачи? Ти ли ги закачи на мина? Не, той си ги прави. А той вече започна за наяти, че да взема. Да, Остави тази мидичка да не я дочупим с тебе. Няма проблем. Исках да те попитам там за тези... Да, тези малките мидички. Когато взех това ателие, казаха, че нали... Ще идват много групи чужденци. Аз като... Са ги чакаме тия чужденци. Ние да дойдем в чужбина, искам да купя на всеки по нещичко, дребничко, сувенирче. И затова направих такива манички. Как намираш четири еднакви миди, нали? Трябва да са еднакви за крилата, за... Или казваш... Ами тя като се отвори мидата, се получава две по две, да. Ти знаеш ли, даваш идея, ако някой иска да опита вкъщи? Много дечица идват тук да... ги гледат и да им показвам идеи. Как. Да, ми децата обичат да рисуват, а това е най-лесно за деца. А тези герданчета, я покажи някое. Герданчетата, те са със същата цел, нали, за нещо дребничко, за подаръчи, пак от мидички и оклювчета. Не, невероятно си. Тези дървета ги намирам от, главно от реки, там са по-изгладени, реката, където Жени, ги е гласала. Жени, кога ходиш по реки? Намирам време и за реките. Те са близки. А да не би, защото знам, че Веско обича и да лови и речна риба, нали? Да, имаме приятели в един Балкан. Еленския, мисля, че да. И там ходиме. Защо ми се струва, че Веско беше и ловец? Да, и ловец. Ловджийската дружинка там се събира. Кажи ми, те успяват ли нещо все пак да ловат? Или само сядат, той да сготви и да си попият и попеят. Кажи. Миналата зема имаше ли някакви успехи? Има. От време на време хапваме дивеч. Ама той носи. Носи. Да. Каква бут диво пърсе. И ти ли го готвиш или сам се оправя? Честно. Помагаш ли? Ами вкъщи аз готвя. Въпреки, че всички ми казват... Да, и аз така мисля. Завиждат ми, че имам мозготвач. Не за завиждане, аз готвя в къща. А мармори ли? Кажи сега, защото... Не. Харесва ти. Харесва всичко. Да. Дали наистина го харесва или като... Много е дипломат. Е, дали работил за дипломати, какво да кажем, научил. Изучил за наяда. Да. Може би си казва наш Веско Хитрягов. Абе, ще взема да не харесам нещо и да ме накара да готви. И като умен мъж той. А тази красота, Мерлин Монро. Чудя се аз, кучето Чарли, седна до Мерлин Монро и не мърда и казва, тя прилича на мама. Да. Ето русички артистки, актриси. Само, че аз съм още живичка, Чарли, нали разбираш? Колко време е изработвам? Тази е около половин година. Ти сериозно? Изработвах. Да, много бавно става, защото това са хиляди камъчета, едно по едно с пенсетката. По цял ден. И не ти ли писва? Господи, това е много... Сериозен труд. Записване не е, но е уморително, защото цял ден си в една поза приведен. Да. И как ти хрумна? Точно Мерилин Монро? Точно Мерилин Монро, по-специално тази снимка много ми хареса, защото Мерилин Монро съм я виждала в тия стандартните с бялата рокля, развязата, а такава не бях. Тази не я бях виждала и много ми хареса с тия рози. И наистина е оригинално, ефектно, красиво. Искаш да кажеш, направи, че това е почти едно към едно към... Да, по снимката. Не съм променяла нищо. Не представаш да ме изненадваш. Просто а откъде ти идва сега тези рози на дървото? В смисъл, и това дърво си го намерила някъде по реката, сърно или от морето? Намирам ги, обелвам кората, обработвам ги. Как ги обработваш? Обелваш кората и какво? Обелвам кората и с шкурка.
После, тези ръчички, освен да подрежда с пинцетата, да, могат яко и да устърбват. С препарат ги пръскам за дървоят. А-а-а. Където ги едя дървото. В смисъл, могат да, като си купят един сувенир, да бъдат, да, спокойни, че, да, няма след няколко години дървояда да го изръфа. Да, и след това вече лепя. Да. Върху и тях. Видяла си някъде такава красива роза или изведнъж си я представяш и почваш тя с... Ми тази лично аз я измислих, не съм я видяла. Едва ли съм открила нещо. Ама как я измисляш, докато лепиш? В момента като лепя, дава самата ми да подсказва как да я залепиш. То е едно подсказване. Защо аз като ги пипам мидите, нищо не ми подсказват, не знам. Не знам. Сега, последното хоби. Искам да покажа аз това пате. Гледай. Кошничка, нали? Това пати ми е спомен от Франция. Бях си купила панерче. От, такъв. Това е панер... Панерчето е пати. Панерчето е пати. И го намерих на тавана захвърлено. И го възобнових. И му измисли, да, и опашката и тук. И опашка му направих. Всичко с мидички, мидички. Да. И сега пак се го ползвам като панерче след тези толкова мидички, години. Тези манички мидички откъде са? Тези от Тайланд внасят ги. Във Варна има борса за миди. Той нали е брата на Веско Джани? Да. Много пътува. Да. Той е само по екзотични дестинации. Да. Да. Това са наши миди от нашето море. Искаш да кажеш, че той не те забравя. Носи ти понякога. Носи ми пясък от Йордания. Това да не е този червения от пустинята. Гледай сега. Това от Петра, това бял от Тайланд. Пясък. Това е от Тайланд, белия пясък. Сега ми го донес. С мидичките. Да. Господи. Да, така го е събрал. Това значи ли, че сега ще прихвана от пясъка на Тайланд и някой ден може в Тайланд? Може. А това черното, тези сажди какви са? Това е от Тенериф е пясък. Това черното... Аз не съм като ходила, но... На Тенериф е донесаха ми го също. Не, мисля, че ти е време сега да, да ти. Там трябва. Добре, да а това червеното, то стои червеното като... Червеното от пустинята в Петра, в Йордания, до Петра. Това значи ли, че трябва да е заредено от всякъде с различни енергии? Култури? Би трябвало, да. А? Така съм чувала, че е заредено. И сега много е интересно, защото не бях забелязала на каталога на Жана. С... Че има различни пясъци, различни... Дори не знаех, че ти си правила Чарли Чаплин. Сега виждам снимка тук. Да, имам 4 Чарли Чаплина в различни пози. Ти си имаш забежка към големите артисти. Явно, ами да, те са колоритни. Оставя един ден и Роси Русева да направиш. Трябва задължително. А това откъде, от кое море? Егейско море. Това са морските ралежи. Които вадих живи от морето и след това ги суших, махам бодлите, мия ги, пак ги обработвам с препарати. Както казва народа, е пипкава работа. Пипкава. Обаче, добре, толкова красиви мидички, май нямаме у нас. Тези също са от Тайланд, тях ги купувам за свещниците, защото са еднакви, за да стане красиво. След като си имаш фирма Жана Сарт, ти си имаш разрешение да продаваш? Да. Добре, защо би трябвало тук на опашка да стоят такива интересни неща? Това нали също е какво сувенир? Как... Ще става свещник. И това? И това ще става свещник. И добре, това е невероятна красота. Това е корен от лоза. Жане, ти ме изненадваш. Също, да, обелено, обработено. И... Много е красиво. Да, не ли е скъпо такова нещо? Няма 1000 лева, примерно. Не, няма такива цени в... И добре, би трябвало, ето, за рожден ден, да, за сватбен подарък, за какво? Това остава за нов дом, остава за винаги. И това ти си правила. Не, докато... това ми е подарък. А, ето откъде си това купила идеята, може би. Това ми е подарък от една жена, която вече почина. Светла е памет, да. Да. Но го е купила от чужбина, не? Не, тя го е правила. Варненка. А, красиво. Беше го подарила на мъжа ми. И за беше тебе подарила. Са вече всички възможни материали, дървета. Да, събирам. Още нещо малко така. Малко е претрупано, защото няма къде да ги държа, но ми трябват. Да. Сега искам да се съсредоточим върху последния, не, поредния етап от твоето творчество. Сега да, ми каза, че си започнала да изработваш
върху снимки да правиш портрети. Така ли? Да, мои приятели, наши приятели ме помолиха. За пръв път ли е това? Не, бях правила на мъжа ми. Исках да му направя изненада за юбилея. И по негова снимка му направих на готвача, портрет. На готвача с икебаната от дини, тикви. И наистина се получи. И сега наши приятели са ходили на Малдивите преди година и искат някакъв спомен. По снимка увеличихме я и сега върху нея лепя. Сега иди, малко. Трябва да... Това е? Това е снимката. Това е оригиналната снимка, разбирам. Да. Добре. И върху тази... Тя ще си стои така. Снимката... Остава си фона, да речем, или ти абсолютно всичко абсолютно ще... всичко ще... Ще го направиш в миди? Да, абсолютно всичко. И имаш ли тези цветове? Да. А на кръчетата на... На момичето ще сложиш ли нещо? Червеничък, лак, да. И лак ще и лак ще педикюра. Много всичко. Много е хубаво. И, ама то се вижда, това вече са, какво е, чакай да не пипна. Това са камъчетата от Санторини. Така, я извади. Ето ги камъчетата. Това ще и бъде блузата. Блузата, да, защото е черна. Дънките са от нашите миди, които, ето ги. А, от тези да, синкаво си. Българ от добре. Черно море. Видите? А лицата, очите с какво ще направиш? Лицата ги правя от... Пак ги намирам на нашето море. А бялата риза? Не може да не си помислила с какво ще бъде бялата риза. Ето бяла чупя. Тези от Тайланд. Труша ги, да. Труша ги на манички парченца и лепя. Ама и да не са от Тайланд, има и в нашето море, има бели миди. Ясно. Не е и трудно. И според те, колко време трябва за да изработиш такъв портрет? Ами това, пак зависи. Приблизително. Лицето е най-трудно изражението да се... Какво е да се лучи погледа, изражението на погледа. И там получили са край. Еми, не знам. И не знаеш с кои медички да. Точно, с какви камечета, с какво стъкълце, с какво ами лепя, като не ми хареса, махам, почвам наново, да. Дали няма начин да ми покажеш? Едно мъничко на блузата нещо да залепиш, така като кажеш, като че ли плюеш, лепиш, мида, да. И то застава сега. Много звучи... Няма проблем. Любопитно. Показвам. Ние сега сме като кръжок с ръчни ръце. Показвам веднага. Ти не знам, помниш ли, учиха ни, пирографирахме някакви дървени кучики. Да, по трудово обучение имаше такава дисциплина. Сега мисля, че не съществува. Това какво е? Това е лепило. Добре. Мажа. Да не сбъркаш нещо и после да ме бият хората, да не хареса. Няма, страшно. Мажа върху това. Избирам си камъчета. Стремя се да са долу-горе еднакви, да. И ги слагам така. И стои завинаги. Да. След това ги лакирам, като я завърша цялата картина, лакирам. И то се получава вече естествения цвят, защото сега цвета е променен. Когато го лакирам или го намокря с вода, се освежава истинския цвят, да, който е във водата. Ага. А сега от времето, сив, от водата... Сивей. Да. А иначе става много черно. И като на другите картини, виждам. Да. Като на другите картини. И така. Едно по едно, едно по едно. Питат ме трудно ли е. На мен не ми е трудно, просто трябва голямо търпение за това нещо. И като го работиш, когато си сама и няма такива досади като мен, за какво си мислиш обикновено? Имам чувството, че по този начин си бягаш от действителността и да, някакъв това... твой свят попадаш. Много успокоява. Успокоява? Много успокоява. И понякога наистина нямам търпение да видя какво ще се получи. И тогава работила съм и до 3-4 през нощта. Или пък съм ставала в 3 сутринта и почвам да лепя. Нещо ти хрумва. Да. Добре, 7 години, да речем, вече изработваш. Това творчество се занимаваш. За тези 7 години колко ти се увеличи диоптъра на очите? Много. Нали? Миналия месец правих, миналата година бях 3,5, вече съм 4,5. Там пък удоволствието за душата цена няма. И още един въпрос, извинявай. Наистина ми е любопитно. Кое най-много те притеснява и вълнува? Като завършиш картината, да погледнеш и да кажеш, ето това исках. Твоята си реакция.
След това на кога показваш? На децата или... Не, на Веско първо. А, да, и на, и на децата. Да. И на децата, и на Веско. Тяхната реакция ли ти е толкова важна? Или сега стоиш, даваш на човека, който ще си види, вече си изработвала такива портрети. И чакаш сега, гледаш го в очите. Да, това е най-притеснително, когато работя по поръчка. Дали ще им хареса. И случва ли се получи някога да не им хареса? Стига сега. Не е възможно. Нямала съм такъв случай, но съм имала доста капризни. По време на работа или след това? По време на работа. Защо ги това пускаш? Това направили... Не, да, аз не ги пускам, не им показвам, но по телефона. Това направили, това как ще се получи. Дори съм казвала, ако не ви хареса, няма да я вземете, нямате никакъв проблем. Защото това ме притеснява, да, притеснява ме когато... Не, а може би и то е. И любопитство някакво жане сега. Да, сигурно. Сигурно е любопитство. Моя снимка с някакви миди. Всеки чака с нетърпение как да види какво са... Как сега очите от миди ще ми направиш, да. Дано да ти помогна с моето предаване. Знаеш ли, на мен интересува, не ти правя реклама. Не искам търговски да те представя. Да ти помогна повече хора, които искат да имат нещо екзотично, различно, красиво, да се обадят и да ви свържа, за да получат спомен от теб. Да. Пък и ти да и си получиш някакво признание. От морето. Да. Защото твоите материали са... От морето. Права си. Жана и морето. Прекарахме цял ден със семейство Шаркови. И морето. Най-великото чудо на природата. Казват, че вълните помнят нашите усмивки и въздишки. Може би. Но за нас то е загадка и мечта. Винаги бързаме, за да се срещнем с него и много трудно се сбогуваме. Някои остават, там живеят, творят, обичат. Завиждам им. Но поне за кратко и ние се почувствахме деца на морето. Довиждане до следващото лято.